Здравейте, Вилок 7, аз съм Мишо, т.е. Тях Ячо. И това е първи епизод от Майнкрафт, от Харкрафт. И сега ще влязваме в Харкрафт, това че не ще ми се бава в пътя не, да не влезваме в Харкрафт. Криси, ти влезе ли в Харкрафт? Да, влезна съм тук, долу базата съм. Добре, кажи хай на Вилок. Здравейте, Вилок 7. Добре, чакайте малко, аз се напиш първото, сега ще Вилок влезна и това. Какво правиш? Я виж е тази врата, дали можеш да отваряш. Да, отварям я. Къде си, бе? Ето ко. А за тебе? Риси, какво? Те виждам. Така, V-Box. Чай да напишем. Ето, хай на V-Box. Апати. Ги мързи, напишете на хоти. Иначе идиот. О, я майран в мен, ще го зарежем. Ай, вижте, какво ми е това, какво си грозно. Аз ще горе за врата. Това е хора, такова е някакъв грозен етаж. Това е на Крис. Това е мой етаж. Това е горе на етаж на Криси. А ти да провели? А, не. Той е етаж е спалната. А, пак ме изкара! Фокю! Ай, мене ме изкара. Хора, пак ще прекъснем, защото пак ме изкара. Е, здравейте, V-Box, ние влезнахме. А, да. Това не е после етаж. Пак съм с тази грозна броня. Е, това. На 31 чувствате. А, бокс, тире и там. Спрехме подозор си и тук. А че лати да смениш табелката? Тук имаме гледка към някаква грозна кръси. Аз нямам скин. Ма съм айранен. А, и спалната да ви покажем. Криси, ела да спим. На последния етаж. Аз легнах, ела при мене. А, лека нощ и лек съм. Ла-ла-ла. Що работи трябва да правим мазето? Добре, арела. Чакай. Аз горе. Чук ли си? Къде си? Аре, горе. Она горе. Добре, се е пак на горе. Горе ли ни спаунат? Да. Ой, е. Ай. Да, лягаме. Аз съм на пас. Оре. Натисни десен бутон. О, лека нощ, лек сън, ла-ла-ла, много е тупо. Ай, разставам. Ха-ха, виждам те. А, стана. Аз да направим тук един прозорец. Аре, аз ще изкуба за прозорец. Чакай, ме дали ще стане. От два прозорца. Ето тук два. И е там два, обаче не чупи бе, не чупи бе, какво на... Да видим бе как ще се изгледа. Аз отивам да си взема кирката отдолу, разкарай се. Аре бе. Да ти дам ли кирка аз? Аз горе, аз... Аз... Е, тук имам. Това е някаква кирка на че, която... Стойте ме какво... Който кирка тук? Я! Аре, дай! О, кирка ли искаш? Да. Някаква грозна камера. Ето. Дали я? Да. Аре бе. Хочу пляж са горе. Ще разбивам за прозорец. Ето па ще разбивам, да. Какво прозорец са ми трябват? 2, 4, 6 прозорец. Аз ще ти кажа колко трябват за това. Значи един. Ще скажи ли нагоре да се пари врата? Един, два, два прозорца ми трябва. Това е, аз май е тук имаш прозорец. Надо се пари. Имах му прозорец. Тук е, окей. Окей, мързе ланчовци. Опа. Ох. Как са най-прозорец?
see. I have to come on. Pentru asta mi se apici pe o contabilă. Că o fac limos. O mene samana. Fac un iscara, mă de facă. Fac și sprem cora. Ne, fa mesă de crab. Ne, fa crabi voxele. A, ia pus că te acaci pe mea oște, prostu, pișete. Eu si. Na profilul na Iachiaciu. I taka. E, duvizi.